contestar? Da zombita, които са на два отбора, добри и зли. И ви имате 48 да се верят. Здравейте, приятели! Аз съм вещицата Изи. Това е вещера Дани, а това е най-маничкия вещерцо на света Кукчо. А пък днес на гости ни е Джони Черепа. Здравей, Джони! Какво искаш да правим днес? Ами аз реших сега да направиш тук едни зомбита на децата да гледат как живеят тук. Хайде! Добре! Направи магията! Абракадабра, симсалабим! Леле, аз съм истински магиосник. Как стана? Сега ще отворим тези зомби сити. Зомби сити. Които зомби са сити. Малки зомбита, които са на два отбора, добри и зли. И ви имате 48 да се берете. И така може да играете зли срещу добри. И мога да подскачат. Тук пише, че могат да скачат 10 метра. Те са над 10 метра. Скачат на 10 метра. И сега аз казвам Изи да започне. Добре. И в първото какво има? Знаеш ли какво има? В първото има съдържанието. Заповядай, Дани. Ще ги разгледаме. Ето ги. Има. Добре. Едно човече, което е омагьосано и държи, може би, плоча. И един брадвар с зализана коса и една червена брадвица. Тези от какви са? Тези са от добрите. И двамата ли? Да, и двамата. Как се казват? Единият е шеф чар, а другият Кол Ботълс. Този е шеф чар, а този е Кол Ботълс. Добре. И сега аз трябва да отворя някоя от тези три. Добре, той останали. Отворете. Отварям това, защото е на една страни. Така. Аз очаквам някакви... Сега искам от лошите. Но да видим. Ух, ти какво искаш? Двамата са навътре. Има едни раменца. Този е... Майор. Мисля, аз той. Да. Едно детенце. Майор. Това е не. И момиченце! Това е Дейвид Дол. Бейкърс Бой. Това е момчето пекар, Но най-важното, което забравяме е да скачат. И... Много скача! А пък момиченцето е личал... Елма. И тя е дъщерята на пекаря. Момчето пекар и дъщерята на пекаря. Така. Сега. Се пристигнаха. Така, скейтборда сега потегля. Сега отвори едното. Останаха две. Според теб ще има ли повторки днес? Май. Айде взима едно. Може би ще има. Не знам. Ще отворя това. Да видим. Ето това е за теб. За мен. Подарък за Хелоуин. И да ще го бъдам. Имаме голд! Ау! Имаме голд! Благодаря за моите проглушени тъпанчета. И едно... Изкукало момиче, което чисти. С изкривени очи. Но имаме голд, което е... Имаме голд! Което е супер. Така. Да видим. Имаме голд! Не мога да повярвам! Я се отварям. И се чудя дали ще имам повтор. Ука! Как ли си убивал хора и си им вади очите? Ел. Не. И тук има...
Да, как беше този? Дизелдан и Glow in the Dark. Наистина ли? Да, Glow in the Dark. Да, това е... Не, това не е Дизелдан. А, да, не е. Това е Трикси... Траси Фикс Ит Чик. И тук е най-хубавите. Glow in the Dark и Gold. Да, най-хубавите. Не мога да повярвам. За пръв път ги отваряме и вече имаме Gold и Glow in the Dark. Само Силва ми трябва. И сега за пред камерата може да разгледате и вие. Спрете си го на пауза, ако искате да видите. И да продължаваме. Да видим, когато преброим до 3, дали ще светне или ще изгасне. Залагайте в коментарите да видим... Дали сте прави или грешите, обаче без да сте видяли. Давайте. 3, 2, 1. Давай. Свети. Виждате ли? Виждате ли се на камерата? Свети. Видяхте ли? Доколкото се видя. И това беше за този епизод. До нови срещи! Чао! Не му отива. Голяма, да. Знам какво ще пише в коментарите. Име Юри ще напише ха-ха-ха, Дани, много си смесен.